Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал Зервен на Уря да говори. Приятели, както виждате, днеска сме с 32-ката и ще ви покажа отново настройката с помпичката. Защо използваме помпичката? При твърде много минерализирана почва и когато започне да прави паразити, както знаете, пулсе детекторите, с помпичката изчистваме тези проблеми. Както знаем, само 2-3 фирми го използват в света, едната ние сме от тях. Така, включено е устройството в момента, давам на меню. Така, дълбочината съм оставил на 8, клатенето в момента съм оставил на 3 и звука е на 3 и съм го оставил на мод 1, защото сме с 32-ката. Когато сме с 32-ката, оставяме на мод 1. Когато работим с 45-ца, оставяме на мод 2, а с 1,20 м на 1,20 м, там минаваме на мод 3. Така, аз давам назад. Така, сега ще пробваме дискриминацията, както виждаме. Тук няма абсолютно никакъв сигнал. Нека да повърнем така. Ето. Идеална желязо коста. И ще отдръпвам. И отново. Това е с 32-ката. Само 32 правя дискриминацията. 45 и 1,20 м на 1,20 м дискриминира. Ето, показвам отново. Ето, на реално място съм. Тук няма нищо. Само е тук метала. Желязо е. Скалата си показва 0. Ето. Има две сребърни монети. Да поставим тук двете сребърни монети. Къде да ги поставя точно тук? Айде, поставям ги точно тук сребърните монети. Ей, къде са? Ето. Идвам. Какво ни показва тук? Да видим. 88. Значи на сребро е 88. Ела да им покажем. Ела. Отдалечи малко, да отдалечи. Ето. 67 изписа сега. Отдръпвам отново. 74. Ела с мен тук да видим за желязото. Кое изписва? 0. Отдръпвам. 0. 0. 0. Отново отдръпвам питата. Показвам. 0. Да видим отново монетите. 69. 67. Две монети сме. Ето. Много показвам. Това е. Значи, приятели, казахме работата на 32-ката. 32-ката ни е за по-малки предмети. Той изпълнява ролята на ДЛФ. Този начин да се изразя. С 45-цата търсим за по-големи дълбочини. И с 1,20 м, както знаем, с 1,20 м на 1,20 м и 45-цата може да снимате 4D снимки с това устройство. Програмата работи на други таблети и телефони, искам само да кажа, професионална програма има. И това е за зервено 4D. Ето отново да я покажа. Дискриминацията. Къде са монетите. Много стабилно работи. Има ли паразит като докосна някъде до земята? Виж, покажи им. Слагам го в снега. Гледай в кълта. Виж, има ли някакъв паразит? Къде са сребърните монети? Къде е желязо? Ето тук мисля, че беше някъде. Ето. Край. Това е. Благодаря ви, приятели. До следващия клип. Чао!